кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Запомнящо се участие на танцов състав Пирински ритми на Международният фестивал на изкуствата Планински перли в град Банско. Възпитаниците на ръководителя Евангелия Стойкова се представиха с три хореографии в три възрастови групи и получиха най-високите оценки. Първо място – златни медали, купи и дипломи. За вълнението, което е съпроводило сценичната изява, говорим с ръководителя и част от възпитаниците на танцов състав Пирински ритми. Много емоционален фестивал. Участвахме в три възрастови групи, до 10 години, до 18 и група релакс над 18 години за възрастни. Спечелихме три първи места и в трите възрастови групи и гран при на фестивала най-голямата награда. Повечето от всички деца получиха и по един златен медал за отлично представяне. Повечето деца са за първи път на сцена. Те са от началото на септември. И за тях изключително емоционално, много щастливи, много радостни, с много емоции. Останахме за награждаването, за да може да почувстват тази емоция. Те сами могат да ви кажат какво изпитаха. Имаше ли притеснение от децата, които за първи път стъпиха на сцена, при това вече на международен фестивал? Да, имаше притеснение дори от деца, които са излизали вече на сцена. Ние участвахме с 75 танцора от Пирински ритми, не всички, но пак доста голяма част от танцорите. Трети фестивал на изкуството е това в Банско. Притесняваха се, сцената беше пълна, публиката в читалищния салон беше на крака. Много, много щастливи мигове. Това ли е най-голямото признание за работата на един преподавател? За мен лично радостта на децата, това, че са, аз се удоволявам от работата си, като ги гледам как се радват, как скачат, качиха се на сцената всички по няколко пъти, три пъти, нищо, че наградата беше за една или друга група, всички се качиха на сцената, танцуваха, смяха се, по автобуса беше изключително весело след това. Дори и вкъщи не са могли да заспат от емоцията, която... Огромно вълнение, преживяно както трябва. Кой не се притеснява да ми каже какво усети в Банско, как беше на сцената там? И ми беше хубаво и аз много се зарадвах и... Че спечелихте купи, медали, грамоти? Да. Танца, който представихте, труден ли беше? Кой ще ми каже? Не. Не? Какъв беше? Хубав. Хубав танц. А в Банско на сцената имаш ли притеснение? Може би малко. Може би малко. Как се почувствахте и по-големите да попитаме, когато разбрахте, че сте първенци? Ами бяхме много радостни и имахме... Да, бяхме много се зарадвали. Очаквахте ли това първо място? Ние го очаквахме, защото знаехме, че се представихме много добре, тъй като нашата госпожа ни е научила. Аз не се притеснявах, излизала съм повече пъти на сцената, за мен е много голяма радост за това, че спечелихме първо място, точно нашата група и беше изключително преживяване. Вълнение. Добре, какво ви казва госпожа Стойкова преди да излезете на сцената, за да ви даде така кураж и самочувствие, какво ви казва? Ами, тя ни каза да бъдем, да се чувстваме както... Както на репетиция? Да. Да не се притесняваме, да бъдем, как се казва, безстрашни. Обещахме си с малките и по-големи танцьори. Следващата среща отново да бъде среща на телевизионния ни екип с носители на златни медали от национална или международна сцена. Да подреждат във витрината си още престижни награди, пожелаваме ние на танцов състав Пирински ритми. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.